Мерките ще бъдат диференцирани. Мерки в огнищата на зараза и мерки, които в областни центрове, където не е диагностициран случай с коронавирус. Единствената препоръка е там, където има възможност за по-голяма част от нещата да бъдат по електронен път, да се извършват по електронен път. Но приемните, където са за гражданите, трябва да се създаде условия да не се скупчват гражданите на едно място в много тесни пространства, а самите обслужващи от гишетата, служители трябва да бъдат с защитни маски.